Уважаеми зрители, след малко при мен ще бъде Иван Тренев, журналист, чието тези често противоречат на официалната история, която познаваме. С него ще говорим за това какви са по произход Кирил и Методий, ромеи, гърци, българи, древномакедонци. Какво трябваше да празнуваме и почитаме на 14 февруари, Свети Валентин или Свети Константин Кирил философ и много други интересни теми. За някои от историците нещата, които казва Иван Тренев, са противоречиви, някои ги определят като фантастични, аз също не споделям всички негови виждания. Но благодарение на хора като него, интересът към историята расте и сред тези, които не са като мен на 50 години. И благодарение на хора като Тренев или Павел Серафимов Спараток, все повече българи започват наистина да се интересуват и вълнуват от нашето минало. Сега в очакване на господин Тренев ще ви покажа кадри от последния му филм за Христо Ботев, който той успя да направи, полагайки наистина почти неимоверни усилия. Той е една вселена, Ботев, която ние много трудно можем да разберем. Не бива да се вторачваме в него, а трябва да го гледаме от голямо разстояние. Когато гледаме делото на Раковски, Левски и Ботев, ние не можем да разберем напълно тяхната същност и цялостна дейност, ако не разглеждаме техния живот и дейност в контекста на световните, демократични и просветни движения, свързани с идеологията на един нов свят. И така, при мен е Иван Тренев, автор на този филм, Ботев отвъд понятното, човека, който преобръща историята. Господин Тренев, не мога да ви попитам, след като са автори на филм за Ботев и той е един от вашите любими герои, как гледате на това, че в Македония 80-те години е издаден сборник, в който неговото авторско стихотворение е описано като македонска народна песен? Не мога да гледам с добро око. Това за мен е културен тероризъм, най-малкото. Но ако мога да кажа нещо друго към всички българи, военни, политици и всички останали. Националната сигурност на България е синоним на националната идентичност. Тоест, културното наследство на България се определя в 5 елементи. Това е самосъзнание, което е българско в България, език, православие или вяра в България, православието и не на последно място, това е материалната културно наследство, материалното културно наследство и духовното културно наследство. Духовното културно наследство, това е обичаите и традициите. Материалното, това са нашите национални културни наследства, които са ценности. Тези 5 елемента формират тази национална идентичност, която ние наричаме и национална сигурност. Ние позволихме Македония да вземе част от, да не кажа, почти цялата тая част, от които изборих, именно ето духовната част, те се я взели. Правят от стихотворение на Ботев някаква разновидност, която губи този цвят, който Ботев е дал, гениален. Присвояват си го, нищо чудно и след време да кажат, че тук искат и земи от западните покрайнини. Между другото, естествено, че обикновения македонски българин в Македония не е виновен, защото това са години наред, още от преди освобождението дори и след освобождението, набези на великите сили.
Но в момента в Македония има достатъчно самоосъзнали се хора. На една от министрите в Македония наскоро излезна как нейният дядо се е борил за обединението на Македония. Мисля, че министърката на културата, ако не се лъжа. Или на външно мисля. На отбраната, на отбраната може би. Да. Така че аз искам да посъветвам абсолютно всички историци и всички останали военни и невоенни и всички българи със самосъзнание. Националната идентичност и националната сигурност не е това да суим с пушките само, а това да си запазим всички тези пет елементи, които искаш аз искаш да кажеш, че това не е чисто исторически спор, а и защита на националната защита сигурност. Защита на отечеството. Без това нещо ние сме загубени. След време може и да се случи така, че България ние българите да осъднем гости в собствената си държава, родина. Нищо чудно. Виждате какво се случва в момента. Както се казва, е нажежава до такава степен. Ако говорим Гърция и Турция, може би, не дай Боже, предстои война. При Балтика горе също се готват. Има военни набези на американски и руски войници. Така че Полша. Аз следа световната политика и се занимавам с политика. Всеки един от нас е политик, който има самосъзнание. Няма нужда да сме в парламент. Но смятам, че по-полезен мога да бъда в историята и затова... Кое е непонятното за Ботев? Защо си кръстил филма Ботев отвъд понятното? Позволявам си да цитирам професор, много уважаван от мен... Сачев? Не Сачев, изскочи ми от главата, извинявайте. Откраднах го името, да. Но отвъд понятното, защото ние сме толкова всъщност близко във времето, от Ботев, само 150 години са минали, а всъщност сме толкова далеч от него. Той има една ценностна система, която ние не можем да обхванем и обгърнем. Той трябва да се гледа както професор Гей Сачев, за което му благодаря, че успя да участва като консултант. А във филма каза, ние трябва да гледаме Ботев като връх отдалеч и да се опитаме да го обхванем отдалеч, отгоре. Не да гледаме... И да гледаме между редовете на това, което той е написал и направил. А не да го гледаме абстрактно и да правим историография, а да се научим от това, което той е направил. Ние гледаме Ботев в този филм по една друга линия. А именно, че Ботев е всепризнат геополитик. И то от Европа още приживе. Аз ще покажа няколко списания и вестници от Западна Европа. Само след смъртта на Ботев, които са четени от хиляди европейци, заснел съм ги. Благодаря на Мария Лазарова от Франция, която ми помогна с превода, една родолюбива българка. И на други българи. На също една моя приятелка Ваня, която в един шведски историк преведе няколко книги негови, които е писал за Ботев. И съм ги вкарал. Още тогава приживе, 1869-та, малко след смъртта на Ботев. Виждате, че Ботев се е познавал от света. А ние си го представяме като един общонароден така простоват, наивен поет едва ли не, защото не му разбираме поезията, защото не му разбираме публицистиката. И е крайно време ние да я разберем тази публицистика. Филмът е посветен до една степен и на Раковски, защото показваме вътре, както при вас дойдох за първи път и показах снимките на жезъла на Георги Раковски. Разказвам и цялата история, как е достигнал този жезъл. Самия Ботев го е държал в ръцете си. Това е признанието, световното признание за Раковски и на Раковски през 1862 година, когато му е дарен от Алберт Пайк и там се изпълнява опера. Още нещо, ако мога да добавя, за да можем да обхванем и други теми, тъй като нямаме време. Това, което ще покажем във филма е, че Христо Ботев много сериозно е замислил акцията Козлодуй Радецки. И... Да, защото тук е общо взето, наистина в историята преобладава едно мнение, че това е една наивна акция на човек, който е очаквал, че българите се вдигнат на въстание и той е жертвал живота си без да знае, че няма да го подкрепят. Дори има една пократителна история, как той слиза на брега и там един наш овчар, дори овце не е искал да му даде даром, а искал е да ги купат. Тоест, че българите не са били готови за Ботев. Няма такова нещо. Аз имам два превода на поляци, които пишат във френски списания и вестници, и то международни, с такава любов и висока чест за Ботев и го описват като абсолютен стратег, а и от военно дело той е прочел успешния бой за борба с турците, който ние ще покажем за първи път. До 1990-та тая година беше забранена
тази книга, извинявайте, беше забранена. Как се казва тази книга? Успешен бой за борба с турците от генерал Иван Кишелски. Ботев е прочел и преиздавал даже. Така че той е завършен революционер. В Задунаевка също е преподавал и учил военно дело. Не само български език и литература и история. И още нещо. Ботев и Енглендер, капитан Дагоберт Енглендер, се разбират предварително за акцията. Капитана на кораба Радецки. Да, предварително са се разбрали за тази акция. И това е в архивите на Николай Судзиловски и не случайно Захари Стоянов взима тези архиви и преписва. Но това нещо става скрито във времето. Това ще се покаже най-накрая, защото по масонска линия, тук трябва да се каже и това нещо, те се познават с Николай Судзиловски. Има един чешки журналист, също масон, Йожеф Толжимски, където той запознава всъщност Ботев и Енглендер на един параход, плавайки по течението река Дунев. Ботев даже стига до Виена, там си разменят визитки. Така че да говорим за терористичен акт, всички тези хора, които говорят това нещо и го пишат, защото се пише от разни журналисти и историци, за мен те са национални предатели. И тук искам да кажа на всички историци с най-голямото си така уважение към тях, и на изследователи, и на археолози особено, защото последно време се занимавам с древна история. Аз не се състезавам с тях. Аз съм ги оставил те сами да се състезават помежду си. Аз съм изследовател, който върви извън канонизацията и официалното течение на историята. Защото, аз така съм кръстил и темата. Иван, трени с официалната история. Добре, те попитам. Мен, голяма част от историята в света е фалшифицирана. Добре. Е, сега ще попитам за нещо, което ми направи впечатление. Аз следя твоя Facebook профил. Ти на 14 февруари, когато всички празнуваме Свети Валентин или Трифон Зарезан, възропта, че всъщност ние празнуваме Свети Валентин, а не почитаме наистина успението на Константин Кирил философ. Свети Кирил, създателя на азбуката, който е починал на тази дата. А, да. Много важна тема това, и че, с македонизма. Как става между това, че сме почитаме Свети Валентин, пък сме забравили за първо трябва да стане Константин ясно Кирил философ. Какво и кой е Свети Валентин. И след това, кой е Константин Кирил философ и Методий. Първо, ако мога да кажа, кой е Свети Валентин, да. И че хората, които даже си купуват сърчица в момента така по според течение... Според това много хора смятат, че той произвежда бомбони и сърца. Да. Предполагам. Да, да. Обаче това не е така. Свети Валентин всъщност е съвкупност от няколко личности. Най-малко три, които са открити във времето. Има една такава католическа библия от 1908 година, където там пише за трима свети валентиновци, двама от които са в средата на трети век родени и загинали мъченически, като един е от Интерама, а третият свети Валентин е пък в Африка роден. Така че ние не можем да говорим за едно лице. Това е съвкупност. Тоест, това е сборен образ. Сборен образ. Да. Още преди разделението на Римокатолическата църква през 1054 и православната църква, преди още тогава, да, преди да. Великата схизма, една от схизмите, тогава православната църква почита свети велико мъченик свети Валентин, който е презвитер, и го отбелязва на 14 февруари. Между другото, ние българите наистина трябва да знаем тази истина, защото ако искаме да отбележим и право тоест, може... Това е православен свещеник. Светец. Абсолютно православен и католически православен. Да. Аз смятам, че е добре, ако празнуваме Свети Валентин, да го празнуваме така, както трябва. Това не е човек, който се... това не е светец измислен, абстрактен, за който трябва производството на бомбони и на сърчица и ден година храни, както се казва, веднъж годината да излезат някакви хора да се нахранят, за да купат сърчица. И ние фалшиво да си казваме обичам те. Предполагам, защото при някой е така. Не, може па и да при някой да е искрено, са, не е така. Предполагам, че е искрено, но трябва да се обичаме всеки ден. Искаш да кажеш, аз съм го чел това, че Свети Валентин е проповядвал любов към ближния, а не любов. Точно в смисъла така. На гаджета, нали, мъж и жена. Любов към ближния. Да. И един да. От тези Свети Валентиновци на 14 феврари е убит от император Клавдий, готски. Готски, забележете. Заради това, че Клавдия е искал този Валентин, за когото сега ще я кажа и за валентинките, е проповядал тази любов към ближния, както Христос, всемирната любов, която даже не е любов към ближния по този начин, по който си я представяме.
Той убива жестоко Валентин, поради това, че Валентин отишъл и между хората от армията му и обикновените хора и ги е сдобрявал със своите половинки. Писал е даже писма, с които да, така наречени любовни валентинки, така ги наричаме, послания любовни, с които да може да стане като мост между двамата влюбени, които не са могли по една или друга причина да станат. Или пък скарани включително е издобрял. И това нещо е ядосало папата. Реже му главата, както се казва. То направо си му е рязнал. По-скоро императора. Императора, извинявайте. Да. Лапсус да. В бързината. И в течение на времето нещата се размиват. Обаче преди 15-ти на години в Руската църква прие Свети Валентин също за великомъченик. И почнаха да го изповядат, така да го честват на 14-ти. А ако оставим феврари. На страна Свети Валентин... Последно само да кажа, да. Нека църквата на 14 февраря и всички да се съберат, не да си купуват сърчица, а да тези валентинки, така наречени, да вземем това всемирно братство и тази всемирна доброта и там да честваме истинската любов, която е искал Свети Валентин и разбирателство помежду си. А относно Кирил и Методий, да забравяме и това нещо, че Костин Кирил, философ на 14 февраля, умира. Това е Успение Кирилово. Може би даже се отбелязва... Успение на Свети Кирил, своено от български. Да, Свети Кирил, аз не би го нарекал славяно български, а български, защото това славяни като етнос до сега не е доказано и няма един славянин намерен като така кост или гроб. Това е друга тема, но за нея... А мога ли да попитам по тази тема? Извинявай. Има един такъв спор, той е много банален, но и много важен. Какви са били по произход според тебе Кирил и Методий, защото някои хора казват, че са българи. Според официалната история, това са си ромеи, говорили гръцки език, които са били на служба в Византийската империя и императора ги е използвал да християнизират славянските народи. Какъв е според тебе происхода на Свети Кирил и Методий? Абсолютно 100% за мен. Обеден съм и това ще се боря да излезе тази истина. Има и архиви, които на Запад ще бъдат взети с времето, дай Боже, да имам тази възможност. Ако не аз, то поздравявам в ефир Павел Сарафимов или някой друг от големите изследователи, които са извън каноничното историческо учение и движение. Кирил и Методий са 100% българи. От къде на къде, как се казва? Да. След първо, като за единия пише, че баща му е румейски военачалник, Лъв. Да, че Лъв. Са живели в Солун. Лъв обаче, баща му носи мизийска и фригийска кръв. Фригите и мизите са тракийски племена, които са български. Няма да имаме време да ви разкажа всичко, но ще ви кажа едно нещо. Дядото на Кирил и Методий, който е бил в двора на Кардам, напуска България. Не случайно, защото той е имал различие в управленческото мислене на тогавашния царски двор в България. И по тези причини той напуска и отива в Гърция. И така се случват нещата. В Румейската империя. В Румейската империя, точно така по-правилно. Византия не съществува. За първи път Византия като име произлиза от Иероним Волф, който е папски наместник и той през 1553 година, или 5-та беше, нарича Източната Римска империя под името Византия. Кирил и Методий с абсолютно българско самосъзнание и са говорили български наречия. Според древни изследователи, не изследователи ми, хронисти, като както и самия Божидар Димитров, който доказа и той намери в Ватикан една хроника, където пише, че Методий е наричан Страхота и гърците, ромеите, не са го наричали Страхота, когато вече влиза в служба, а са го нарекли Методий, защото Страхота било като страшен. А пък Кирил, който е със светското име Церхо или Църхо, което е българско име, светско Църко или Цанко може да го наречем, го наричат Кирил, философ. А те са владеели не македонски наречия. И това го казват и самите древни хронисти, като Хавел Салански, като този Павел Странски, които също наричат, че Църхо и Страхота, Хавел Салански, който в Чехия казва, Църхо и Страхота ни го докара Бог,
който докара тези апостоли да ни дадат тази писменост и просвещение. И те са родом българи. Не са някакви други абстрактни. Нека да го потърсят хората, да се позаинтересуват. Всеки ми се обажда и ме пита, бе, ти откъде го знаеш? Абе, хора, замете и четете малко. Ако вие не сте го намерили, това си е вече друга тема. Аз това, което знам от официалната история, че това, което се казва, че майка им най-вероятно била от славянски происход, от племената, които са живели около Солун, които тогава... Абсолютни българи са. Да. Източната Римска империя предимно се управлявала. И това го, за това го документира и господин Ангел Гълъбов, академика, който направи една невероятна тук лекция и така академична лекция от пет държави, дори от САЩ дойдоха в Пловдив при няколко години и доказа, че древните жители на Балканите и на Гърция са българи. Но това е друга тема. Защо според вас Кирил и Методий отиват първо в Великоморавия, а не минават през старата столица Плиска? Мога да ти отговоря. Защо? Защото Византия, която наистина тогава се наричала Източна Римска империя, Византия наистина научен термин, се е борила с германците, кой да християнизира Моравия. И императора ги изпраща да занесат там Божието Слово и да вземе Моравия, вместо да я вземат германците. Първо император Михаил III е с българско самосъзнание. И той пише до Ростислав, другия княз Ростислав, пише, че Кирил и Методий говорят моравски. И същото време моравски език се говори в България. Как става това да се говори моравски в България и в Моравия? Моравски език е стар. Сега ще ви обясня. Моравски език е наречие тракийско. Старобългарско тракийско наречие. И само да добавя и да довърша. Моравия на времето, по времето на цар Борис I, е била част от Велика България. Тя е била като владение, което е било княжество, под владение на българското царство. Ние щяхме да бъдем една държава с Великоморавия, ако германските набези, обаче те си получават заслуженото при Омуртаг. Знаем какво става с Людовик благочестиви и Омуртаг как го наказва. И още само още едно нещо. Омуртаг е вил с германците? Естествено. Естествено. Германците получават неведнъж урок от нас. Германците винаги са били срещу нас. И те, германците нападат, извинявайте, Великоморавия и те почти я смазват. И не случайно великоморавците и моравците, ако трябва да е по-правил, идват техните жители, спасилите се, идват тук в България. Защото те имат национално самосъзнание. Кирил и Методий отиват в Моравия, не случайно, и в Велеград, както го наричат. Защото там и намериха сегашните... Той и в Чехия, и в Полша, и в Чехословакия по-късно. Всичко това е било българска земя. И те отиват там, защото Ростислав също е с български происход. Княза. Моравския княз. Моравския княз. Те са говорили един език и една писност. И там са старите велики владения много древно, преди Христа. И това го описва самия Раковски, когато двамата братя Брем и Болг, българите, завладяват цяла Западна Европа. И стигат и през Черно море. След потопа и отиват до... и се връщат по-късно до Тибет и обратно. Брем и Болг, които основават Келтското царство в село Тиле, Тулово, тук е Старозагорско. Първото Келтско царство. Двамата братя Кирил и Методий, ако мога да довърша още малко само. По-късно, само да кажа, в едно полско списание и френско, има от 1907 и едно варненско списание, от 1908 година или 7 беше, две списания, пише, че са намерени в Чехия и в така наречената Моравия, тогава, Великоморавия, са намерени на камъните на старите останали постройки, знаци и руни, сходни с знаците на Плиска. Едно към едно. Защо не се замислят сега нашите учени за това нещо? Говоря ви всичко общо, защото нямаме време. Ако трябва да тръгнем, ще трябва да си говорим 5 часа. За происхода на Кирил и Методий, Моравия, защо Византия или Източната Римска империя не е точно Източната Римска империя. Тя е приобщена към Западната Римска империя. Но 15 императори, които управляват в Източната Римска империя, са с
тракобългарски происход и те са имали самосъзнание, като Юстиниан, Константин Велики. Защо Константин Велики прави столица тук? Провинция, столица Сердика. Е, нарича Сердика, това е моя Рим. Моя Рим, защо? Защото тук са старите деди, българите. И всички като франките, като източната Римска империя, която е така наречената Византия, която ни мразат, като англосаксите, които желаят тези владения и те са се населили върху старите български владения, знаят, че един ден българите са щели да си ги поискат. И те знаят, че не могат да ни... така е, но те ни разделят. Не ни разделят само с войни. С слухове. Самите гърци, Раковски го описва, колко книги са изгорели през 16-17 век, 18 български. А другата част са си ги присвоили и са казали, ето, бог Дионис е български бог. Ама те си го представят, че е гърски. Ами траките като общност са племенно название на старите народи балканци, които са били тук. Но само ще ви кажа едно нещо. До 1200 години преди новата ера всички на континента Европа са се наричали българи. Българи от арии. И не случайно Хитлер дойде тук в... Това е доказано. Айде сега, цяла Европа е българи. И Раковски. Издавам книга с Николай Тончев от издателство Нитон в Пловдив. Ще дойда да ви я представя с доказателства. Да. Ние българите сме носители на най-старата, на най-старите прадеди тук в Европа. Искаш да кажеш, че срещу този велик народ има комплот? Ами има срещу нас, да. Тези, които се отделят след това в Средноковието, 1200 години преди новата ера от нас, те започват набезите. Това са, има и араби, и франки. Самите германци са с български происход. Обаче във времето са се разделили. Самите руси, руснаци, които твърдяха доскоро и пак продължават да твърдат, с цялото си уважение към цялата литература на Русия, аз съм за тях, защото те са българи. Те произведат от нас. Руснаците казват, че са руснаци. Не, не е вярно, защото когато Кирил и Методий отиват на мисия в Украина, и те отиват не случайно, те не отиват само за да верски въпрос. При хазарите. При хазарския да, хадан. Те отиват за да вземат магнаурските книги. Това са старите магнаурски книги, където е старобългарския древен език повече от 9000 години при новата ера. И преди Христа. И те се връщат тук в България. Тези книги стоят тук в България. Те са заровени някъде. Отиват не случайно при папата, за да му кажат, слушай какво, вие сте заточили там Климент Сердикийски, който е български папа. Не кой да е. Климент Сердикийски, който се противопоставя на първоинституционалното християнство, което, за съжаление, ние отричаме при богомилството и арианството и приемаме сега източно-византийското. Тоест, за да обобщим, според тебе Кирил и Методий са от български происход. Кирил и Методий са чисти българи с... Това ли се обяснява, между другото, един интересен факт? Аз винаги съм се замислил над него. Защо българите първи почват да ги почитат? Това никой не може да го обясни. Това си е заложено при нас. Още 1813 година има данни в Шумен, че са почитани. Нали, ясно е в Пловдив по идея на Найден Геров. Защо, ако не са свързани с нас, другите славяни не са ги почитали, а ние първи почваме да ги почитаме? Първият паметник в Русия е построен 88 или 7 година в Мурмански или Архангелски е копия на нашия паметник пред библиотеката. Точно така. Руснаците произлизат от племето Росолани, старобългарско от Кобратова България. Кирил Методий го знаят. А пък, това съм го говорил и с Бог да го прости светло на памет, Божидар Димитров. И сме спорели на тази тема. Само да тук кажа... Тук и аз ще поспоря. Според мен руснаците произлизат от викингите. Това той го казваше. Но, последно. Не случайно ние ги прочитаме първи. Ще кажа нещо, което е забравено и не е четено от много българи. Успението Кирилово, което е писано от Климент Охридски, който е ученик, той пише: Кирил и Методий, родом от Солун, обаче българи. Българи. Българин за Костин Кирил. Нека да го прочитат българите, да го четат, да се дават това в училище, а не да ми дават солунски братя, славяно-български, защото няма славяни, господа българи. Има българи и всички останали. Това е моето мнение, които са взели от нас и от нашата култура, от нашата духовност. И в момента такива като македонците, които са българи, такива като гърците, с цялото си уважение към сегашните гърци, защото има много свестни и читави хора, но те
тази култура са взели от нас. И аз ще ви цитирам другия път, живот и здраве, какво казва самия един гръцки хронист за самите гърци. Още в средновековието. Може кажеш на тия хора, които има доста, които казват, че това, което говори, са просто някакви фантасмагории. Аз искам да им кажа, че... Обиждаш ли се? Не, не се обиждам. Аз съм щастлив, че от малък израснах в училище, където моята начална учителка беше стожер за това да бъда... да израсна с национално самосъзнание. Аз не съм болен националист. Преди малко каза, че цяла Европа е българска. Това цяла Европа е била, се е назовавала българи. Да. Цяла Европа, народа, древния народ, който е бил тук на Балканите, Европа, се назовава и българи. И оттам по-късно са ни наричали мизи. Между другото, Моравия в хрониките на Римската империя се е наричали и мизия. И по-късно хората, които са се намирали в Моравия, са ги наричали мизи. И не случайно и Кирил и Методий са мизи. Те имат такъв происход. И не случайно Моравия, нали, и мизия, и по-късно България, по едно и също време Моравия и България в древните хроники са ни наричали мизи. И това го казва и Хавел Салански. Аз не си го измислям това, господин Петров. Това е истината. Аз съм горд българин. А защо го правиш тези очите? Аз знам, че това коства много усилия, понеже вървим към финала на разговора. Самия свети ероним нарича мизи българите и самите моравци. Кое те води? Защо искаш да го правиш това? Искаш да станеш, да знам, популярен, не знам. Не, аз съм си самодостатъчен. Аз свира на пиано, завършвам съм музикалната академия. Продължавам да свира, преподавам. Какъв ти мотивът да го правиш? Ето, да речем, да се станеш филм. Имам моя медия с моите колеги, за които ги поздравявам, Радио Гама. Даже две медии си имаме и си работим. А сега, разбира се, че изнемогваме много често, защото сами си поддържаме медията, тя не е платена. Но аз смятам и всички мои колеги, аз не съм сам, аз работя от цяла България с хора и самите колеги от моето радио. А ние работим, защото чувстваме дълг към отечеството. Да. Аз не съм човек, който е безкорен. Аз много се ядосам на хората, които са заминали в чужбина българи и които са забравили на втората година, кои са, и които се женят за чужденци. И след това, когато се върнат, всеки въпрос се женят, казват, че няма лошо. Да. Но да забравяш корените си и да не научиш собственото си дете на български и да знае кое е, това вече аз не мога да го приема. Това според мен е човек, който е, както казваше моята професорка Светла и памет Теодора, дърво без корен. Добре. И умолявам всеки българин, не умолявам, ами с най-чисти помисли казвам на всички българи, ако искате да се самоосъзнаете, да се самоусъвършенствате и да допринесете нещо за тази цивилизация и за самите себе си, първо трябва да имате самосъзнание. Затова казах в началото, националната сигурност е синоним на националната идентичност. Добре, благодаря ви за това гостуване, господин Тренев. Убеден съм, че ще запалиме много спорове. Това не означава, че скоро няма да се видим пак, за да запалим още повече спорове. Това беше всичко за днес от нас. За мен беше удоволствие и чест да бъдем заедно. Гледайте ни следващата неделя. Точно в 16:30, когато ще започва отново операция история. Предаването за нещата, които ни правят българи.